следващата парламентарна група. Съответно, заповядайте. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми господин министър, уважаеми господин заместник министър, уважаеми колеги. Господин министър, въпрос е свързан с Тракийския университет Стара Загора. И по-конкретно, през последните 6 месеца за втори път Комисията по академична етика към Министерството на образованието е сезирана във връзка с и са подадени 2 сигнала във връзка с съмнения за плагиатство от страна на ректора на Техническия университет, професор Добри Ярков, ректор на Тракийския университет, Стара Загора. И двата сигнала са проводени с значително количество документи на електронен, на хартиен носител. Първият сигнал от септември миналата година е прекратен с мотива, че е изтекал законоустановения срок за доклад на комисията. Първият сигнал също е депозиран в Министерството, в тази комисия. И във връзка с това, моят въпрос към вас е: запознати сте с този сигнал? Има ли назначена вече заповед от вас за свикването на тази комисия и ще потърсите отговорност от страна на комисията за преустановените й действия съгласно предходната заповед? Благодаря ви. Благодаря. Частично съм запознат, може би не за всички детайли, с които трябва да съм запознат, за да ви отговоря изчерпателно. Действително има подаден такъв сигнал и комисията, поради това, че не е намерила арбитри, е прекратила производство. Като аргумента е, че има трайна съдебна практика, че срокове, които са заложени, са преклузивни. Тоест, не спазването на сроковете води до това, че след това заповедите биват отменени от съда. Докато бях министър 4 години, вие знаете, беше създадена 2017 година Комисията по академична етика, т.е. 3 години и нещо, смея да твърдя, че Комисията по академична етика работеше добре, работеше съгласно правилата и се произнесе във всеки един случай обективно, безпристрастно, независимо. Аз лично мисля, че никой от ръководството на Министерството по никакъв начин не се месил в работа на Комисията по академична етика и предвид това, че това е специфична работа. Да, министъра носи отговорност за спазването на административните производства, но той би трябвало да осигури тази независимост и безпристрастност в работата на Комисията по академична етика, за да няма съмнение, че по някакъв начин се е намесил в решението. Това, което може да бъде проверено и поемам ангажимент пред вас да го направя, е дали оттам нататък е спазена административната процедура и всички административни срокове. Постъпи втори сигнал, той е процедиран. Процедиране, мисля, че миналата седмица. Така че втората процедура е съвсем в началото си. Надявам се да има арбитри, защото това се оказа проблем не само в тази конкретна процедура, оказа се проблем, доколкото са ми докладвали, и по отношение на други процедури. Благодаря. Благодаря, господин министър. Само да вметна, преди да дам думата за реплика, че аз получавам много сигнали за същия казус, най-вече за плагиатство в няколко университета. Става така, че обикновено всеки университет има етична комисия, но никой не смее да реагира, когато разглежданият проект за плагиатство е на висока позиция. Това го казвам, действително 4 университета за последния месец се оплакват и винаги препращат един такъв сигнал до Министерството да вземе казус, но пък опита и времето показва, че в много бой случаи се стига до съдебно дело, което вече назначава експерти, защото ако не се хареса решението на етичната комисия, тя бива обжалвана в съда. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Много накратко. Благодаря ви за отговора, господин министър. Разбира се, той е продиктуван от желанието на всички ние да се запази авторитета на това престижно учебно заведение и да се изяснят всички факти и обстоятелства и да се проверят. Да разбирам от вашия отговор, че този сигнал е процедиран, означава, че има ваша заповед за назначаване на комисията и да започне тя своята работа.
Има заповед за допустимост. Да, всъщност това подписах миналата седмица, заповед за допустимост. За допустимост. Да. Комисията е постоянна, да. Има заповед за допустимост. Има колебания дали съм подписал доклад или заповед. Заповед би трябвало да се подписва, да. Добре. Проверката в момента се извършва за допустимост. Добре, благодаря ви. Благодаря. Следващия въпрос от парламентарната група на Възраждане. Заповядайте, господин Янчев. Или господин Папов.